В деня, в който курортното селище Старозагорски минерални бани празнува своя ден, 22 септември, храмът Свети Козма Зографски почита името на светеца. Отец Йордан услужи водосвет. Не може такъв голям и прекрасен светец, какъвто имаме, да има единствен храм в България тук. Вярно, че Бог така е помислил. Тук в сърцето на България да бъде този духовно и духовен център, от който Свети Козма се моли. Но би трябвало да се замислим защо българите нямаме чувство за историчност и защо не оценяме онова, което Бог ни е дал. И за това да се помислиме дали тези светци, които стоят пред Божия престол, не биха ни помагали още повече, ако се научим да ги уважаваме още и още. Свети Козма Зографски е българин, роден през 12 век в Търново в семейството на боляри. Получил е завидно за времето си образование, владеел е гръцки език, живее на Атон, умира на 22 септември. Доказателство за тази духовност е, че това е единственият български светец, за когото има агиографски доказателства. Агиографията е наука или житията на светиите. За това, че сам Спасителят му се явява, докато е още в плът. Което говори наистина за изключителна сила, изключително стизане на Светия Дух върху този наш събрат, този наш българин. Той е можел да предсказва и бъдещето, можел е всеки човек, който отива при него, можел е да му каже всичко това, което е направил назад в живота си. Толкова е бил голям, че гърците се го смятали за тяхен светец, за тяхен монах, за тяхен сънародник. А той е от Търново. Храмът на Старозагорските минерални бани е единственият храм в България, който носи името на Козма Зографски.